Аз не напразно на гърдите ти лежах и не напразно по реките ти дишах. Сега от мен изгряват 100 слънца и гайди 100 от устните ми свирят. Ще се завръщам винаги безкрайно в онези мизухарени ливади между родопските борове и раят. Върху трева поникнала и млада, потоци ще ми шепнат стари песни, а вятърът ливадите ще сресва и птици в съня ще ме люлеят. Ще се завръщам винаги безкрайно в уния виолетови поляни между родопски борове и раят. Добре дошли в Родопа и в Левочево, скъпи гости! Добре дошли левочевци, които се завръщате при корена си. И не е само кръвната връзка, която ви води тук, защото под род българинът разбира и духовната общност, и страданата история, споделената съдба. И тази година сме се събрали на големия Илинден. Наредете се род до род, кум до свата, брат до брата. Всеки от вас има своето място, където са седели дедите ви. Сега ще седите вие. Така е било, откакто се помним. Така да и днес. Защото този ден е очакван цяла година. Този ден е жадуван цяла година и подготвен цяла година. Честит традиционен събор Илинден! Честит празник на всички родове! Честит празник Левочево!